укореняване на пръчки. За целта диви пръчки, които съм намерил от изоставени лозя, и задължително надолу на пъпка, някъде дълги около 30 см, и потопвам ги във вода. Преди да ги натопиме във вода, е хубаво първо да се почистят. След това е препоръчително да се нарежат с върха на ножицата. Откъдето ще избият корени. Приготвил съм резници от зимата, които съм отрязал, които са стояли в хладилника, даже някои са тръгнали, от сорт десертно грозде, Велика и Булгар, на които ще присадя на дивите пръчки. Едните ще ги направя сега, другите вече, когато се укоренят, ще си направя два различни експеримента, да проверим как става. Така изглежда вече присадката. Направил съм я. Ще използвам и вкоренител, вид пудра за бърз старт. И слагаме в кофичката. И времето ще покаже. Готови сме, присадени. Половината са присадени, другите не са. Да видим двата варианта.